Гледай какво става, гледай. Опля! Гледай сега какъв бой става тук за хляб. Тия глари са опасни. Гледай, гледай. Гледай какво става сега, почват да се бият. Гледай, гледай. Она е само кряка там, няма да се би. Искаш ли да дойдеш малко 2-3 дена, хем да ми помогнеш за багажа? Аз нямам много багаж, но сака ме е скъсан. Тая жена, при която съм, тя беше с гипс, сега го махна. Може да останеш 2-3 дена, виж какво хубаво време. Вземеш малко въздух, ако имаш дни да е. Приморско има рейсове. За нула време си тук, помисли си. И ми пиши на WhatsApp, аз нямам телефон. Не знаеш, че италиански номер няма как да се зареди. Тук вече си имам приятели в Приморско. И една друга жена му покани да отида при нея. Всичките са хотелиерки. Те са такива къщи за гости, не са някакви супер богаташки. Но са готини. Трябваше да си купя аз тук едно ателиенце, не съм патка. Пиши ми на WhatsApp какво мислиш. Това Приморско, нали?